Давайте напред. Да. Да. Елате тук вдясно. Живее в сладководни води. Ето това е прекрасно място за него. Където имаше малки рибки и където имаше и попови лъжички. Той ги ловува. Да. Я го покажете. Чакай, ще го изкараме. Чакай. Махни камъка. Камъка може да го метнеш във водата. Така. Айде сега покажи ми. Виж, иска да излиза ли? Покажи ми. Не пипай. Само го покажи. Да. Много е сладно. Да. Ние спасихме ли го? Воден бръмбър. Спасихме го от чайките, които искаха да го изядат. Той се беше объркал и беше влязъл в морето. Морето бурно. Прекрасни кадри хванахме. Прекрасен екземпляр. Хайде да го видим отгоре. Иска да излиза ли? Не иска. Дори не иска ли? Дори не иска. Беше му много хубаво с нас. Може да го фане да го метне. Как да го хванеш? На ръка? Да. Чакай. Ето, вземи го ноже. Да, излей водата, само че той ще се опита да скача и от ръката ти много бързо ще падне в пясъка. Така че ей тук над водата, даже ей във втората част, ела е в тази част. Ето тук. Тук ще му е супер. Без ли го ти? Чао, Тими! Чао, Мебо! Нищо, кликни долу. Кликни долу. Моля, сега си излей ето върху ръката си, е така. Дай ръката. Няма ли да ме охапа? Няма да те охапе. Ето го. Чао, Мебо! Ето. Как се радва. Видя ли? Виж го. Ето. Отплува. Време да изи. Да. Той диша на въздух, така че може да се появи след мъничко, но ние едва ли ще го видим. Вече. Хайде да се живее където трябва. Как го кръстихте вие? Меба. Или амеба? Меба. Чао, Меба. Сега от мема, след това мема и после меба. Да, ясно. Мебо! Чао.